В оранжерията ни е точно 6 градуса, но напълно нормално, октомври месец е, а краставиците са ни още живи и още дават. Всеки ден берем и са пълни с плод. Има краставички, но значително тези дни забавиха растежа си заради лошите температурни условия, а с нощи буря, а в някои части на България и сняг. Наводнения, силен вятър, пълен ужас направо. Чак прозорецът на оранжерията ми е паднал, а аз се наспах като цар, защото знам, че няма смисъл да се паникьосваш. Ако нещо се счупи, се счупи, ще го оправим. Ако растенията оцелеят, оцелеят. А те не само оцеляват, а просто се представят удивително. Не знам дали е от сорта или аз съм виновен за цялото нещо. С живота е същото. Всеки иска лесното, всеки иска топло време, слънце, плаж, море, перфектните условия. Но точно бурята и студът показват кои са истинските и издръжливите.